Почай. Дами и господа, ladies and gentlemen, специално за вас, за всички ученици и ученички, от генерал Бойко, моя Вуйчо, ви казвам на здраве всички ученици на България. Да, бъдете културни, не се напивайте, пийте по-малко като мене и колко пия аз. Да, пийте по-малко, нормално, културно, играйте кючек, стига той хоро, стига се прави на някои селени, бъдете кючекчии, видете като Ивана, пейте 100 патрона, ще ви вкарам, аз да ви прекарам. Остави. Къде да. е свирката? А тук е в джоба, да, ето е. Ама ще изплашим децата. Не, какво ще правим сега? Ето ще свирим сега. Специално за всичките. Бойко, чуваш ли му от София? Урт такъв. Бойчо, плащай тук самолета, че ми стъпнаха краката. Ще кема на ногия. Обакъм, още. Да турски познак. Сега е Бойчо, дядо ми турчин сега. Нима прави на луд. Христо, къде е, не ли тук? Тук е! Събудих всички. Лучше ми сега ще му е стои. И така. Специално за директорката. Тази директорка е много хубава жена. Обаче не се къпи редовно. Ще занеса на топлата вода на втора буна. Ще изтъркам с керамида. Тази директорка хищ не ми харесва. Много е гадна. И е чорбава. И не се къпи. Да, ще закарам на втора буна, ще изтъркам с керамида. Да, да дойде акъла. Она здрави да тъпа директорка. Да си избърсиш у нас работа, интимната област на част от тялото. Да, няма да кажа друга. И аз говоря културно, защото съм по доктор. До вагината, над вагината. Да.